Вие сте свободните централни новини на телевизия Европа на 12 януари. Добър ден, аз съм Камария Стоянова. Започваме с водещите теми до този час. Дебатите за пакет мобилността на Кръстопът според министър-председателят Бойко Борисов. Тръскава подготовка в Пловдив за откриването на Европейска столица на културата 2019. След изтичане на газ, 20 души са ранени при взрив в парижка пекарна. Дебатите за пакет мобилност са на кръстопът, Европа на две скорости, не е решение. Това се казва в писмо на министър-председателя Бойко Борисов до колегите му от Румъния, Полша, Литва, Унгария и Испания по повод подкрепата и сътрудничеството им в преговорния процес по пакета мобилност 1. Въпросите на автомобилния транспорт са прекалено важни за европейската икономика, за да бъдат решавани по спешност, пише още министър-председателят, като допълва, че следващи европейски парламент и комисия трябва да поемат тази отговорност. Уверен съм, че съвместните ни усилия ще продължат в рамките на всички европейски институции, за да постигнем по-добри решения за сектора, пише в заключение министър-председателят Бойко Борисов. БСП обсъжда платформата си за явяването на европейските избори през май на Национален съвет в столицата. Все още е в сферата на спекулациите, кой ще води листата на социалистите. Най-спрягани са имената на председателят на партията на европейските социалисти Сергей Станишев и това на Деница Златева. Аз не мога да разбера защо търсим под волът теле конфликт между Сергей Станишев и Корнелия Нинова. Нима мислите, че Корнелия Нинова ще определя кой ще води листата и кой ще бъде в листата? Ами, по всяка вероятност Националния съвет, пък ако е по-сериозен проблем, може и Конгреса да го решава това нещо. Връщате и вие в лидерска партия, не. Така твърди вътрешната опозиция? Вътрешната опозиция може да твърди всичко. За мен са важни и са меродавни решенията на Националния съвет. Смятам, че всички сегашни евродепутати имат място в следващата листа. Вие самата, личната ви позиция. Решението дали аз ще се кандидатирам, ще го съобща на основните партийни организации, когато започне процеса на номинация. Смятам, че това не е редно и разумно. Кой ще бъде водач, ще се види като вземе решение Националния съвет. Но това, което се случва около подреждането на листите и тези атаки срещу Станишев вредят за европейците. Аз не виждам голяма драма тук, но днес това не е тема на дневния ред на заседанието. Старите за това дали въобще имате място в листата на листата. И че създавате негативизъм. А вие имате предвид едно интервю? Да. Вижте, не, те дори не заслужават коментар за мен. Особено имайки предвид, че човекът, който го е направил, е известен в БСП, че неговите убеждения, като правило, следват смяната на ръководството на БСП. Пловдив, Европейска столица на културата 2019. Тази вечер официално ще бъде поставено началото на домакинството на града ни с невероятен спектакъл под мотото «Ние сме всички цветове». Засилени мерки за сигурност и тръскава подготовка за откриващото събитие тази вечер. Ани Бълджиян през целия ден предава на живо от Пловдив атмосферата от Европейската столица на културата. Добър ден, Ани! Отново към теб! Добър ден, Камелия! Днес в Пловдив обаче не се поздравяват с добър ден, а си казват честит празник, защото днес вече Пловдив официално е Европейска столица на културата. Аз смених малко мястото, вече не съм на кулата, където тази вечер ще бъде и спектакъла, а се намирам в едно изключително приятно и красиво място, ателието на художника Атанас Хранов, който рисува и в момента, за да видим как хората на духа на Пловдив, как хората на изкуството приемат това, че градът вече официално е столица на културата на Европа. Добър ден и честит празник, както казват днес в Пловдив. Добър ден, честит празник на всички пловдивчани и на всички българи. Какво смятате, че Европейска столица на културата ще даде повече на Пловдив? Защото много хора казват, Пловдив няма нужда да бъде признат за столица. Той си е по принцип културно средище. Това, че е бил културно средище, е факт. Но мисля, че този форум ще даде много на града. И не само на града, на България. Мисля, че културна столица на Европа, това е един процес, който почна преди няколко години. Сега в момента вече всичко това, което се изработи, ще бъде показано. Но мисля, че още по-важно е това, което ще последва. Моята мечта е
това да бъде, да продължи тази динамика, да се случват тези събития. Също така мисля, че този огромен форум даде тази награда и на България и много хора, които вече се подготвиха в тази посока. Те могат да организират събития, а и самите артисти. Те също се разбрах как става това. Като човек на изкуството, дразни ли ви нещо в кулата, около която имаше такава полемика, кулата сцена, която всъщност ще бъде фокус на вниманието тази вечер? Според мен тя е много сполучлива и красива. Мисля, че аз се видях, когато пробвах мултимедията. Изглежда прекрасно. Всички, които до вечера дойдат пред кулата, ще разбират това. Какво е за вас Пловдив, маестро Хранов? Пловдив е един прекрасен град, в който е привилегия да се родиш и да живееш. Много хора, примерно, завиждат на хората, които се родили във Венеция. Един също прекрасен град, само че аз не им завиждам. Тук е... Тук наистина се живее много добре. Времето тече по друг начин, хората живеят по-различно. Това и всички, които идват тук в Пловдив, го забелязват. Пловдив е и част от вашите творби. Аз сега ще си позволя да покажа и на нашите зрители тези павета, които вие изработвате. Това са паветата на Пловдив с стихове на пловдивски поети и писатели в тях. Можете да го поемете и да го отворите, за да го покажем. А това беше един проект, който се казваше Седмия хълм, в почет на Седното тепе, Марково тепе, което вече го няма. То се превърна някакси в мол. Как се превърна, това историята ще го каже. Но така или иначе, това са паветата от Марково тепе. И аз карах малко, още малко символ в тях. Те вече не са само... те вече отдавна не са тепе, но все пак остават като част от един седми хълм на духовността. Всъщност, вие бяхте първия, който свърза града с изкуството по този необратим начин, като една прогноза в бъдещето, нали? Като загатване на европейска столица на културата. Такива амбиции... Нямам такива амбиции да съм бил първия, но така или иначе смятам, че всички хора, всички артисти, които живеят и работят тук в града, директно или индиректно са част от столица на културата и част от целият този процес. Вие ще се включите ли в тази една година с нещо ваше, като вашият принос към европейска столица? Ами аз имам две изложби през годината, което мисля, че е напълно достатъчно. Ги чакаме с нетърпение, защото вашите неща са винаги хубави. Благодаря. Тази вечер къде ще бъдете? Ще проследите ли спектакъла на живо? Да, ще бъда и ще гледам целият спектакъл. Очаквам с нетърпение всички неща, които са подготвили. Част от тях видях, но голяма част предпочитам да ги открия сам вечерта. Благодаря ви. Да призовем и хората да дойдат, да видят и да намерят своя момент в този грандиозен спектакъл, който организаторите обещават да се случи. Ние също ще ви предадем на живо атмосферата и това шоу и този спектакъл. Така че очаквайте нашите включвания с колегата Николай Куменов. Оставаме в Пловдив. Това беше нашето включване с художника Танас Хранов от неговото ателие в Пловдив. Тук, както вече ви казах, си казват честит празник! Честит празник и от екипът ни в новините. Ние продължаваме с водещите теми от света. Силен взрив тази сутрин в пекарна в Париж при инцидента. Най-малко 20 души бяха ранени и откарани в болница. Екипи на пожарната все още са на мястото и се опитват да потушат огъня. Пекарната се намира на улица Дю Тревиз в 9-ти район. Полицията предупреди гражданите да избягват мястото. Прозорци в близост до заведението и паркирани на около коли са изпотрошени и изгорели. Към момента версията за инцидента е теч на газ.
Новината за гласуваните промени в Македонската конституция и смяната на името на страната на Република Северна Македония е водеща за световните издания. Коментарите, анализите и прогнозите за това какъв ще е пътят на бившата Югореплика едва сега започват. Първи поздравления за Скопие изпратиха от НАТО и Европейския съюз. Приветствия и одобрителни коментари след историческото гласуване на парламента в Скопие за промени в Конституцията и смяна на името на бившата Югореплика. В петък вечер 81 народни представители подкрепиха реформите и страната официално вече приема името Република Северна Македония. Едни от първите, които поздравиха страната за конституционните промени, бяха НАТО и Европейския съюз. Генералният секретар на Алианса Йен Столтенберг заяви, че НАТО твърдо подкрепя пълното прилагане на предспанското споразумение, което е важно за един стабилен и проспериращ регион. Еврокомисаря по разширяването Йоханес Хан от своя страна коментира, че се надява това историческо решение да допринесе за създаването на една позитивна динамика за целите Западни Балкани. Върховният представител на Европейския съюз по въпросите на външната политика и сигурността Федерика Могерини също се присъедини към приветствията. Брюксел остава ангажиран да подкрепя Скопие по пътя към цялостното прилагане на преспанския договор и европейската интеграция на страната. Македонските граждани реагираха по-лесно. За мен е важно страната ми да е част от НАТО и Европейския съюз, защото ще бъде от полза за мен, децата ми и останалите македонци. Мисля, че по-голямата част от македонците подкрепят решението страната да се казва Северна Македония. Ще бъде по-добре за всички, надявам се. Тези, които го смятат за успех за Македония, че е постигнала целта си, те се самозалъгват. Борбата едва сега започва. Мислам дека се лажат и дека оваа борба тек сега почна. Гръцкият премиер Алексис Ципрас беше сред първите лидери, които поздравиха Зоран Заев за победата. Ципрас лично се е обадил на македонския си колега и го е похвалил за успешното завършване на процеса по промяна на конституцията. Тепърва предстои договора да бъде гласуван и от парламента в Атина. Решението на парламента в Скопие, с което окончателно беше променено името на съседната ни държава на Северна Македония, е изключително признание за куража на депутатите и правителството на Зоран Заев, което измина много труден път. Така депутатът от ГЕРБ и член на Комисията по външни работи Христо Гаджев коментира новината за приключването на процеса на ратификация на преспанския договор в Македония. Страната трябва да положи всички усилия да се възползва от инерцията в сега действащия Европарламент и Еврокомисия, за да ускори преговорите си с Брюксел, каза още Гаджев. Македония успя да завърши процеса на ратификация на преспанския договор, което е доказателство за куража и усилията и на депутатите, и на кабинета на Зоран Заев, който преодоля много сериозни препятствия по пътя си. Сега всичко е в ръцете на гръцкия парламент и правителство, коментира окончателната промяна на името на съседната ни страна на Северна Македония, депутатът от ГЕРБ и член на Комисията по външни работи Христо Гаджев. Според него Скопие трябва да положи още усилия за по-бързото си приемане в НАТО и Европейския съюз. Колкото до Европейския съюз, тук е много важно да се хване момента преди започването на изборния цикъл за Европейския парламент. Тъй като в момента, в който наближат април, май месец, първо този парламент приключва работа и вече всичко живо, което се занимава в Брюксел по темата, влиза в изборен цикъл. Второ, комисията приключва работа, а вече от юни месец има нов парламент, нова комисия, нови приоритети. И докато се стигне пак до темата разширяване на Западните Балкани или въобще в частност на Македония, може да мине много време. Така че за тях е много важно да хванат инерцията, която има към момента. България продължава да отстоява своите интереси в отношенията си с Македония, допълни Гаджев. Най-големият пробив до момента е признанието от страна на Скопие, че цар Самуил е български цар. По повод дискусията за преговорите за купуване на изтребителите F-16, Христо Гаджев изрази надежда, че няма да има проблем с подкрепа от страна на коалиционните партньори в парламента при гласуването следващата седмица. Поводът, лидерът на НФСБ Валери Симеонов в студиото на Свободна зона по телевизия Европа, поиска изцяло нови преговори. Надявам се да събра подкрепа поради простата причина, че
Първо, Валери Симеонов изказа един от вариантите. Тоест, наистина, това е един от вариантите, при положение, че имаш офертите, тоест, предложението от държавите не отговарят на първоначалните искания, се прекратява всичко и почва от начало с нови изисквания и така нататък. Но това ще забави много процес. Надявам се вече с информацията, която допълнително е предоставена и в парламента, и в разговорите му, предполагам, с министър Каракачанов, наистина да вземе едно по-информирано решение в това отношение. Защото това, което предлага правителството, е да не се бави повече процес. Да, да се даде възможност Министерски съвет да преговаря, да има възможност да преговаря с една от избраните страни. И в това отношение се надявам наистина да имаме подкрепа. Колкото до БСП, позицията на БСП, за съжаление, продължава да е с липса на логика, защото те са против, но никога не казват какво биха направили те или каква е алтернативата им. Във вторник предстои закрито заседание на Комисията по отбрана в парламента, на което ще се разглежда детайли от предложението на американската страна. Дебатите и гласуването в пленарна зала са в сряда. И сега към обстановката в нашата страна. В съботния ден, рано тази сутрин, температурите бяха минусови на територията на почти цялата страна. На отделни места в Западна България те паднаха и до минус 12 градуса. Като цяло, всички автомагистрали и първокласни пътища са проходими при зимни условия. Термометърът сутринта в София показваше минус 8 градуса. През изминалата нощ екипи на снегопочистващите фирми са обработили със смеси против заледяване стръмни опасни участъци от пътната мрежа в столицата. Опесъчени са пътищата в природен парк Витоша, Бояна, Леко и Драгалевци, Черни връх. Снегопочистващата техника ще остане в готовност за работа и през деня, а екипи на дирекция аварийна помощ и превенция ще проверяват за наличие на ледени висулки и ще ги отстраняват от сгради и мостове с цел недопускане на инциденти. В кризисните центрове на общината са нощували 156 човека. Заради ниските температури кризисните центрове работят в рамките на 24 часа в денонощието. Гражданите могат да подават сигнали за хора, останали без дом, на телефон 112. От общината призовават гражданите, управителите на търговски обекти да почистват тротуарните площи, прилежащи към техните сгради, както и да следят и премахват своевременно ледени касове и висулки от сградите. При невъзможност да направят това, да обезопасят мястото с лента. И през почивните дни остава опасността от лавини, алармират от Планинската спасителна служба. Освен че трябва да бъдете изключително внимателни в планината, има няколко важни неща, без които не трябва да се насочвате към нея. Сред тях са добра екипировка и зареден телефон. Степента на лавинна опасност продължава да е значителна и това ще продължи през почивните дни. Изминалите дни създадоха предпоставка за сегашното състояние на снежните склонове. За туристите, които избират походи в планината, силно бихме препоръчали да не предприемат излети над горския пояс, където вече е сериозна лавинната опасност. За посетителите на нашите курорти и зоните препоръчваме да не напускат пределите на зоните, да карат по обработените писти. Не забравяйте, че наистина достъпа до лавиноопасните места в курортите е на една крачка от ски зоната. Съобразявайте се с това, съобразявайте се с информацията, която идва от нашата служба и от собствениците на ски курортите. Най-важното е човек да се съобразява с всички останали на пистата. В най-студената седмица, когато температурите паднаха и до минус 20 градуса, експертите напомнят за какво да внимаваме, ако искаме да намалим сметките си за парно. Съветите на експертите обобщава Виктор Дремсизов. Оставяме радиатора да работи на максимална степен, когато ни няма вкъщи, или слагаме тежки предмети пред него. Това са най-честите грешки, с които губим топлина, а сметките ни за парно се увеличават. Как да запазим топлината вкъщи? Ето какво съветват експертите. Първото нещо, което е редно нашите клиенти да направят, е да предприемат енергоспестяващи мерки, т.е. дограмата да бъде ефективна, непропусклива, да са изолирани външните огражащи елементи и най-важното е
да се регулира отоплението чрез термостатичните вентили. Все пак трябва да се знае и друго, че пред отоплителните тела не трябва да има тежки завеси, да има обемисти предмети, които нарушават топломена във всяко помещение. Друга често допускана грешка е свързана с регулацията на температурата в стаята. Когато едни помещения не се ползват, било по време на работа или през уикенда, или през останалото време, термостатичният вентил да бъде между звездичка и едно. През останалото време може да бъде на 3, на 4. Това е оптимизиране на разходите на отопление, без да се нарушава вътрешния комфорт в отделните помещения. През зимния период голяма грешка при отоплението допускаме и при проветряването на въздуха в къщи. Често проветряваме с леко отворен прозорец и за дълъг период от време, а това рефлектира върху топлината в стаята и сметките ни. Хубаво да се проветрява шоково, широко отворен прозореца, за няколко минути, през това време вентила да е на нула, след което след това шоково проветряване се затваря дограмата и се възстановява топлоподаването. По време на празниците от Топлофикация София не са отчели никакви аварии в топлопреносната мрежа. 5 области в страната са пред грипна епидемия. Това са Силистра, Ямбол, Пазарджик, Стара Загора и Бургас. Повечето регистрирани случаи са на грип от типа А, който е много близък до така наречения свински грип. Болестта засяга предимно деца и хората в трудоспособна възраст. У нас се увеличават болните от грип. Областите Силистра, Ямбол, Пазарджик, Стара Загора и Бургас са на прага на грипната епидемия. Такава обаче още не е обявена. Този сезон най-често се среща пандемичният или така наречения свински грип. Характерно за него е, че епидемията се развива с много по-бързи темпове, за много по-кратко време, но слава Богу по-рано от свършва епидемията. Боледуват главно деца и хора в трудоспособна възраст. Изключително внимателни трябва да бъдат бременните жени и пълните хора, тъй като те понасят болестта най-тежко. Получаваш един от или повече от общите симптоми, които са висока температура 38 градуса, болки по мускулите, пълна загуба на сили, адинамия, страх от светлината и главоболие. Един или повече от тези симптоми и много важно, един или повече от един от симптомите на дихателната система. Или те боли гърло, или имаш суха, непродуктивна кашлица, или чувстваш затруднено дишане. И един допълнителен симптом за коравелите пушачи не им се пуши. От 3000 болни един получава дихателна недостатъчност. В тези случаи незабавно трябва да се търси помощ в болница. Кожата му става сива, въздуха не му стига, чувства тежест в гърдите и има чести дихателни движения. Бебетите и децата, които не могат да кажат, че трудно дишат, имат чести дихателни над 30 дихателни движения на минута. Експертите съветват да спазваме някои прости правила, за да не се заразим. Сред тях са личната хигиена, да мием по-често ръцете си, да избягваме близки контакти с заразени хора и да едем повече полезни храни. Звезден екип подготвя биографичния филм за кралицата на Соула, Арета Франклин. От продуцентската къща обявиха в петък, че режисьор на лентата ще е Лизъл Томи, а сценарият е поверен на носителят на Оскар Кали Кури. В образа на Арета ще се превъплати актрисата и певица Дженифър Хъдсън. Холивуд се готви да почете подобаващо една от най-великите музикални икони на нашето време, Арета Франклин. Продуцентската компания Metro Goldwyn Mayer вече надига завесата на екипа, който ще работи по създаването на биографичния филм за кралицата на Сола. Списание Rolling Stone съобщи, че да ръководи заснемането е избрана театралната режисьорка Лизъл Томи. Тя е известна на широката публика и с участието си в сериали като Живите мъртви и Несигурни. Сценарият на биографичната лента е поверен на носител на Оскар Кали Кури. Писателката грабва наградата за най-добър сценарий през 1992 година за филма Телма и Луис. В образа на Арета ще се превъплати актрисата и певица Дженифър Хъдсън. Самата Франклин преживе и избира Дженифър да пресъздаде нейната история от пеенето в църкви в Детройт като дете до голямата сцена. Дивата почина през август миналата година на 76 годишна възраст. През 2010 Арета Франклин беше диагностицирана с рак. Носителката на 18 награди Грами ще остане в сърцата на публиката с песни като You Make Me Feel Like a Natural Woman, I Say a Little Prayer и Respect. Именно Respect или Почит ще се казва и биографичният филм за Арета. За сега не е ясно кога лентата ще излезе по големите екрани.
Прогнозата за времето в следващите минути. Хубав следобед!